Стана ясен победителя в Мистър София. Това е 24-годишният Ричард Величков. Ето атмосфера от шоуто Соличен клуб. А, така, добре. И доста хора в София вече ме знаят. Аз съм един от по-популярните фитнес инструктори, а целта ми е до 2 години да стана един от най-популярните в цяла България, не само в София. И това просто беше една стъпка към целта ми. А в принцип, ти с какво се занимаваш извън фитнес? Да ти кажа, че само с това се занимавам най-често. Сайта ми си го работя. Много направих си сайт, в който искам да помагам на хората да живеят здравословно. Там си пиша статии, слагам снимки, клипове. Вашите силни аплодисменти за Мистър София 2018, Ричард Величков! Кой ти да видя участваш в конкурса? От кого е идеята или ти сам? Искам да ти кажа, там съвсем случайно миналата година ме бяха поканили, но си казах, няма смисъл да участвам, все пак не ме влече това. До тази година пак ме поканиха в една дискотека, дори случайно едно момиче, що не се записа след месец има. Имаш много интересно име, откъде идва? От Англия, добре, че на мода се били английските сериали. Ако се бях родил сега, със сигурност ще съм с турско име. I don't wanna live forever, 'cause I'm